Аз съм флипонет, настанена съм в къща в българско село. Меся се във всичко, което се случва тук, истинска клюкарка съм. Взимам страна във всичко, което не ме засяга. Мисля, че знам всичко, винаги наблюдавам. Заета съм с разпространяване на слухове. Крадец съм, мошеник съм, зла съм, лъжец съм, сталкер съм. Имам приятели и им правя услуги в момента, за да мога да ги измамя, но свой ред. Аз съм отекчена стара вещица, трябва да действам в сенките зад телефона си. Зад него съм силна, аз белият гълъб. Преди имах приятели, сега се създадох други. Другите са ми безполезни и имам много да науча от новите. Аз съм флипонет.